Когато първоначално чух за Overwatch и гледах клипове на нея, си викам, и то това същото като Team Fortress, само дет не е безплатно. Е, да, ама не. Играя от няколко дни и останах с доста добри впечатления, които бих искал да споделя с вас. Благодаря много на Bubble Ninja, благодарение на когото имах възможност да пробвам играта от неговия акаунт и наистина не очаквах играта да ми хареса толкова много, че да си я купя. Все пак имайте преди, че си купих играта от G2A и дарах около $44, което в български лева са 76 лева. А ако си купите от Battle.net, струва около 40 евро, 40 нещо, което означава, че съм спестил около 1-2 лева за снакс. Overwatch не е обикновената Team Deathmatch игра, която сте свикнали да играете. Не е идеята само да се пуцате и да цъкате за килове. В Overwatch не е важно колко кила си направил, колко си допринесъл за отбора, защото за да спечелите играта трябва или заедно да атакувате и да завладеете територия, или заедно да направите добра защита, за да можете да запазите територията си от другия отбор. Има различни гейм модове, но главната цел е това – за вземане и защитаване на територия. В момента има 22 герои, които са на ваше разположение. Те са разделени в 4 различни категории. Офенс са героите, които са силни в атака, бият доста демидж, това най-вероятно се подразбира. Дефенс са героите, които помагат на отбора да удържа атаката на противниковия отбор. Танковете общо взето са с много кръв и са по-издръжливи от офенс и дефенс героите, но за сметка на това бият по-малко демидж. Последната категория е Саппорт. В нея попадат хиларите, които помагат на всичките си съотборници, като им регенерират кръвта. Един отбор в Overwatch се състои от 6 играчи, демек играете в 6-6, а не типичното 5-5, което го има в CS и в лигата. И също така, всеки един герой е уникален и се различава от останалите. Всички герои имат различни оръжия, различни способности и различни ултове. А, точно така, има ултове в играта и могат да се използват, когато енергията на героя ви е разредила на 100%. Друго интересно нещо е, че можете да си сменяте героят по всяко време и не е нужно да играете с един и същи герой цяла игра. По този начин лесно може отборът ви да се адаптира и адекватно да контрира противниците. Пробвах доста различни герои, от които най-много ми харесаха танковете. Това е така може би защото способностите и ролите на Уинстън и Заря, например, доста съвпадат с начинът ми на игра. Други герои, които доста ми допаднаха са Бастиан, Мей и Фера. Все още не съм разучил играта на Макс между другото и дори не съм играл компетитив, защото ми трябва 20 левел, но според мен наистина си заслужава всяка една стотинка, която дарах за Overwatch. Също така, за разлика от WoW, не се плаща всеки месец за да я цъкате, буквално я купувате веднъж и вече имате всичко, защото няма допълнителни DLC-та, няма expansion пакове и като цяло няма глупости, за които да си давате парите, за да се насладите на играта на максимум. Всички нови герои, мапове, геймодове и така нататък Blizzard са решили да ги добавят като апдейти в играта, не като глупави DLC-та, за които да даваме допълнително парите си. Единственото нещо, което може да си купувате с истински пари в играта, са така наречените loot боксове, от които се падат различни скинове, саунд ефекти, тагове и валута в играта, с която да си отключвате неща по ваш избор. Лутбоксовете дори не е нужно да ги купувате, защото всеки път, когато левелъпнете, получавате по един, а от него ви се падат няколко на брой предмета. Накратко, играта не е pay to win и всяко едно нещо, което отключвате е просто козметично и не ви дава допълнително демидж, нито спид или някакви магии. Overwatch е супер отборната игра и всичко зависи от това как атакувате или се пазите като отбор. Има много различни герои, комьюнитито не е пълно с олигофрени руснаци, поне за сега не съм палил нито един ден. Общо взето това с първите ми впечатления от Overwatch, доста се постарах за това видео и се надявам да ви е харесало. Ако е така, дайте един thumbs up, напишете един коментар отдолу с вашето мнение и ако имате пари, силно ви препоръчвам да дадете шанс на Overwatch, защото наистина си заслужава. Това е всичко от мен и чао!